Природонаучният музей в Пловдив има нова съкровищница от природни чудеса, които чакат да бъдат открити от любопитните хора. Идеята за създаването на тази ледена зала е от моят екип от акваристи. Това е един много амбициозен проект. В момента очакваме видове риби от Антарктида, които ще бъдат доставени. Два различни вида нототени. Рибите са уловени и ще бъдат докарани от българските антарктици. Те ще станат част от новата експозиция Полюси на музея, която бе открита днес и ще бъдат пуснати да плуват в новия леден аквариум. Стискаме палци всичко да мине наред. Взели сме възможно най-много мерки за сигурност. Оборудване, което сме качили на кораба, така че предполагам тази година няма да имаме проблеми с транспорта. Природонаучният музей в Пловдив е свидетелство за богатото ни природно наследство и различните екосистеми на Земята в продължение на хилядолетия. Добре дошли в различните светове. Желаем нашите посетители максимално да се докоснат до всякакви експозиции. Това, което ме мотивира най-силно е емоциите, които създаваме от посетителите си и най-вече от децата. На горния етаж ще се озовете в тропиците, докато в подземието настъпва ледена епоха в ново крило, посветено на ледените екосистеми на двата полюса. Тук ще има една закачка под формата на игра с децата. Защо мечките ни ядат пингвини? Защото са разпространени на различни полюси. В момента аквариумът се населява от няколко вида раци от северната част на Финландия. Това са видове, които обитават Северният полюс и районите около тях. Кметът на Пловдив Костадин Димитров откри новата експозиция и след това се впусна в пътешествие във времето, изследвайки еволюцията на живота на Земята и сложната взаимосвързаност на екосистемите. Ние сме изключително щастливи, че кметът на град Пловдив посети и присъства на откриването на тази зала Полюси. Общината ще подпомогне Природонаучния музей с 10 000 лева за обогатяване на ледената експозиция, съобщи заместник кметът по култура и туризъм Пламен Панов. Така доста добре сътрудничим с община Пловдив, което се доказва във времето. Те ни помагат. Че най-важно са усмивките на децата, на хората, които го посещават, не само като посещение от пловдивчани, но като туристическа дестинация. В нашия музей децата могат да пипнат кожата на вълка, на тигъра, на мечката, т.е. имат допирна чувствителност. Всеки експонат разказва история за адаптация, оцеляване и вечния танц на живота и смъртта. Музеят се стреми да вдъхнови любопитството, да насърчи по-дълбоко оценяване на естествения свят и да разпали страстта към опазването на природата у посетители от всички възрасти. Имаме и кръжок по биология, имаме много инициативи ежедневни понякога. А много място ще търсим ли за музея? Да, мислиме в тази посока, но за сега го запазваме в тайна. Слушайте Радио Пловдив и ни последвайте във всички социални мрежи.